Тук се намираме в Мабул кафе, точно до нашото хотелче, от другата страна на улицата. И Кемито се бори вече с втори ананасов сок, да преброи колко мравки са изложили вътре. Извади вече 2-3, надявам се повече да не вади. Аз си казах, ако пие, до сега да са свършили и мравките и сок. А малкият Калянчо гледа тъжно и жално, защото е много непослушен. Днеска хем имаше 2 подаръка изненади и пак не слуша. Що не слушаш ти, бе? Какво, защо? Защото мама ти се кара, затова не слушаш. Според мен мама ти се кара, защото не слушаш, а не обратното. Значи то лесно стави и тази лъжица не е за ли да молите. Ай, кажи на двете баби и на деди много здраве. Кажи скоро ще си дойдеме. Бояне, кажи скоро ще си дойдеме. Мъчно ни е за вас, кажи. Калянчо, кажи мъчно ни е за вас. Нещо Калянчо сега се не може да говори в момента. Айде, поздрави на всички от Семпорна.